наясно съм с факта, че леко мяза на араби, но видях се с пастор Максим, рязко станах пак християнин. Що това е призив, това е начин на живот. Не, не знаеш нищо, брат, слушай кой е моя бог. Оуза, тъгнали ракетата, ноу кеп, сменяме планетата, маски падат долу, падат и съмненията, Бог ми е бащата, махай обвиненията. Оуза, тръгнали ракетата, ноу кеп, сменяме планетата, маски падат долу, падат и съмненията, Бог ми е бащата, викат на светията. Мале той, как можа да каже, че е свят? Мисля, че по-точно ще е духовен тарикат. Вика, че надул съм се, вика, че откачих, а може би са прави за небесното се закачих. Неделя, арела, чакам те на църква. Виж го той, как ме гледа, не, не съм побъркан. По-добре пробуждане, отколко да заспиш. Като ти гледам фейса, брат, живота ще поспиш. Класът и стила на Бога, гледа, вижда се отдалече. Той умря на кръста, за да имаш ти живота вечен. Ти седиш и мислиш, още той дали е печен. Разкъд него сън ще взема и пътя млечен. Брат ми, моля, вземи се в ръце, ела, опитай Бога. Гарантирам по-добро от всяка дрога. Искаш да се видя, ама са не мога. На моментум бачо съм. Оуза, тъгнали ракетата, ноу кеп, сменяме планетата, маски падат долу, падат и съмненията, Бог ми е бащата, махай обвиненията. Оуза, тъгнали ракетата, ноу кеп, сменяме планетата, маски падат долу, падат и съмненията, Бог ми е бащата, викат ми светията. Служи за истини, моя Бог е истински. Казваха ми пестени, минах и пестени. Питаха дали боли, това е дъжд, не са сълзи. Проблемите ми в огъня угаснаха като въглени. Ah!